Всички си даваме новогодишни обещания и почти винаги са свързани с влизане във форма, сваляне на килограми и по-здравословен начин на живот, защото да сме здрави е най-важното. И точно за това днес ще ви срещнем с двама души, които могат да помогнат в това отношение. Сами Хосни, който добре познавате от фермата, нутриционист, предприемач, спортист, и Белчо Христов, биолог, диетолог и фитнес инструктор. Така, добре дошъл, сами казвам на теб за много години. Белчо Христов го включваме от Варна. Надявам се да имаме добра връзка и чуваемост с него. Добро утро и на теб, Белчо, дали ни чуваш? Чувам ви чудесно и честита нова година. Честита нова година! Много се радвам на вашата компания. Макар твоята да е виртуална, но поне сами е в студиото. От години тренирате, имате много голям опит в работата, тип с различни хора, но имаме много вредни навици. Обикновено около празниците наистина много прекаляваме, отпускаме края. И като мине нова година, се сещаме, че идва и лятото и си казваме, сега трябва да влезем във форма. Какво да направим? Аз ли започвам, Белчо или ти? Давай. Давай. Сами давай, заповядай. Добре, това, което трябва да направим според мен, е да осъзнаем какво всъщност означава кои са лошите навици и кои са добрите навици, или кои са навиците, които ни водят към нашата цел, и кои са навиците, които ни отвеждат по-далеч от целта ни. Така. Но тук идва въпроса каква цел сме си поставили. Нали? Много хора казват, аз трябва да сваля 10 кг, аз трябва да сваля 15 кг, за да бъда здравословен. А всъщност ние с Белчо в академията обръщаме представата за това как се влиза за форма, и казваме, че ние първо трябва да станем здравословни, за да може да свалим тези 10-15 кг. Какво значи да станем здравословни? Да се храним... Да променим хранителните си навици така, че те да ни водят към целта, която сме си поставили. Тоест, но това за всеки е индивидуално, нали така? Абсолютно. Тоест, когато имаме цел да свалим килограми, ние трябва да намалим калорийния си прием. За да намалим калорийния си прием, ние трябва да съзнаем какво са калориите, какво е енергията в храната. Аз много... Тоест, не мога да проумея това. Казваме твои клиенти в момента, да, яската, нашите зрители, какъв прогрес имат в различно време, разбира се. Това са го постигнали благодарение на осъзнаване на заобикалящата ги действителност, т.е. храната. Хората живеят 50, 60, 70 години от живота си, хранейки се по три пъти на ден, без да осъзнават какво представлява храната, каква е енергията, която им дава храната. Тоест, енергията, калорията е мерна единица за енергия. Когато осъзнаем каква енергия носи храната и енергията, която ние изразходваме, тогава може да балансираме или да коригираме порциите храна в ежедневието си. По този начин ние сами да станем своят собствен диетолог. Белчо, кажи ми, моля ти се, понеже често чуваме, че за изграждане на добра форма, разбира се, храната е много важна, ама тя е 80%, пък 20% са тренировките, или ти какво мислиш по този въпрос? Аз смятам, че всичко е една верига и абсолютно всички пъзелчета трябва да бъдат точно правилно подредени. Аз ще ги разделя на 50 на 50. Сами заговори за хранителни навици, за правилна подредба на храната, за осъзнато хранене. По същия начин трябва да се подходи и с тренировъчният процес. Той трябва да е осъзнат, да не е истеричен, трябва да е дозиран. И категорично ги слагам на кантар нещата. И едното, и другото е важно. Няма как да дадем превес на едно, само на едното или само на другото. И това е нашата мисия със сами в началото на тази календарна година, да поемем една нелека задача, една отговорност, да започнем да учим хората на точно на това. Осъзнато да прилагат активна спортна дейност, осъзнато да прилагат правилно хранене, осъзнато да купуват храната, осъзнато да променят навиците си, за да започнем да изглеждаме по-добре. Защото само с приказки, съгласете се, нищо няма да се получи. Нищо няма да стане. И тук видях една от снимките, които ни любезно бяхте ни изпратили, за едно момче, което виждам подрастващо, млад мъж, който вероятно е пожелал, или благодарение на своите родители, да оформи своето тяло. Това наистина е много важно за младите хора. Какво се случва и как се случва тази промяна? Промяната се случва както при всеки един човек. Както при мъжете, както при жените, подрастващите и вече хората, които са на възраст. Ние се придържаме към едни и същи принципи. При храненето, енергиен баланс, при тренировките, прогресивно натоварване. Дали едно дете е много малко, за да започне да ходи в фитнес зала? Да, може би фитнесът не е неговото нещо, но е време да започне да спортува. Какъвто и да бил спорт.
спорт, който му харесва. Когато правим нещата, които харесваме, ние не ги усещаме като задължение. Когато един човек започне да бяга само за да може да свали килограми, това бягане няма без да му достава удоволствие, това бягане няма да продължи много дълго време. Когато започваме една връзка с човек, който не харесваме, тази връзка няма да продължи много дълго време и ние не искаме да се оженим за този човек. По същия начин трябва да намерим нещо, което обичаме да правим, за да може да го правим в дългосрочен план. Сега, нека да видим какво най-вече искат вашите последователи в онлайн академията ви на Days Off. Там наистина имам наистина много и различен тип хора, които имат различни цели. Какви са най-честите им проблеми? Най-често срещаните проблеми са това, че те търсят мотивацията някъде извън себе си, търсят начини да влязат във форма, но пък не знаят как да се структурират ежедневието. Тоест винаги тръгваме от там, че те не намират време да вкарат тренировката си. И затова ние започнахме обучителните лекции с това как да си поставяме цели, как да подреждаме така ежедневието си, че да имаме време за тренировки и да имаме време за нещата, които ни водят към постигането на нашата цел. Добре, Белчо, кажи ми една проста формула. Пред теб е, да речем, дама, която току-що е родила второто си дете и иска да се отърве спешно от едни 20 кг, които, за съжаление, е качила през бременността си, а никога не е спортувала и сега иска да започне. Откъде да започне? Първа стъпка да стане член и част от нашето семейство, академията. Втората стъпка е да ни се довери, защото, както сами каза, и той е изключително прав, ние наистина начертаваме правилния път без резки големи крачки. Учим хората първо да се поставят своите цели. Ако дамата има за цел да отслабва, учим тази дама да започне да се храни по-правилно, по-редовно. Кога идва спорта? Да речем, че така, подлага се на един хубав хранителен, здравословен режим. Така, кога започва спорта? И откъде да започне? Спорта може да бъде внедрен малко по-нататък. Всички нека да разберат, че не спорта е основната движеща сила в промяната, в отслабването. Спорта е енергоразходният елемент, който ние добавяме като консултанти. Всичко е в храната, но вече когато бъде добавен спорт, той просто може да се надяваме на добри резултати, нали така? Да, и да се оформи самото тяло. Това прави спорта. Също така спорта добавя една допълнителна мотивация. Тоест, ако имаме елемента хранене, елемента спорт, когато човек свърши една тежка тренировка и се прибере вкъщи с чувство за изпълнен дълг, тогава не се нахвърля на пица или по-скоро шанса да се нахвърля някоя храна, която не е толкова здравословна за него, е по-малък. Виждаме твоите снимки сами. Да. Това е преди и след. За колко време си влязал в ти спортуваш цял живот, разбира се. Това, за съжаление, аз нямах академия, към която да се обърна и нямах знанията, които сега имам, за да мога да постигна тази промяна в по-кратък период от време. На мен ми отне множество години, четейки, опитвайки различни неща, за да мога да почна да качвам килограми. И аз в академията съм, както аз, така и нашите, между другото, помощник треньори, искам да ги спомена тях, които са Яна, Берке и Ксандриня, които са хората, които също помагат толкова много, еднакво силни и важни са за академията, както аз Белчо. Всеки от нас има различна мисия и помага на различни хора в академията. Аз мога да помогна хората да качат килограми, това, което е еднакво трудно, като това да свалиш килограми. Хората подценяват сложността на това да се храниш постоянно, да се храниш повече, отколкото имаш нужда, с единствена цел да качиш килограми. Сами, така ли иначе си тук в нашото студио, можеш ли да ни покажеш една такава загрявка преди самата тренировка? Откъде започваш ти самия или примерно с твоите последователи? Мога да покажа някои основни движения. Т.е. да обясня... Белчо, ти си спасен от този ангажимент. Освен ако не искаш. Давай, покажи. Как се загряваш? Имаме минутка до финала, така че... Добре, за минутка не мога да се загрея, но пък ще използвам момента да обясня, че загряващи упражнения са тези, които вдигат температурата на тялото. Така. А тези неща, които ние искаме да правим преди тренировка, по-скоро трябва да са активиращи упражнения. Или тоест, да активираме мускулната група, която ще използваме. Тоест създаваме връзката между мозъка и мускула. Ако искаме да работим гърди или предна част на тялото, трябва да започнем да правим упражнения, които активизират гърдите, като лицеви опори, избутвания, примерно от тази пейка, която е, нали, по-повдигната, семейки избутвания, които да активират
мускула и да могат да покажат на мозъка, че днес ще тренираме тази част на тялото и да вкара малко кръв навътре и да сме готови за тренировка. И понеже академията се казва No Days Off, да? Т.е. можем ли всеки ден да тренираме? Трябва ли всеки ден да тренираме? Не. Както казваме, академията е свързана с начин на мислене, добре, с хранене. Т.е. може и да си мислим, че тренираме, така ли? По-скоро трябва да сме активни да сме и да не забравяме всеки ден, че сме си поставили цел и вървим към нея. Много благодаря за това гостуване сами. Аз мисля да се включа в едно предизвикателство ваше и да видим докъде бих могла да стигна. С силна мотивация. Много благодаря. В наше предизвикателство. В следващите 2 месеца имаме предизвикателство. Човек е постигнал най-голяма промяна, ще получи много големи награди. Супер! Благодаря, Белчо. Благодаря и на теб за това включване от Варна. Здраве, желая и успех. Благодаря. И до нови срещи. Благодаря. Бяхте ми много полезни и надявам се и на нашите зрители. Благодаря много.